се радвам да ви видя. Както се казва, за мен рок-н-рола е свобода, свобода на живот, свобода на избор и това е най-важното за всички ни. Затова сме на една от най-уникалните изложби в момента. Сега ще видите за какви велики фотографи става въпрос. На Лиам Галахър. Защо? Защото много ми хареса как пее, много ми хареса как изглежда фотографията. До тук какво ти хареса най-много? Голя задник на Фли. Риана. Коя е вашата фотография? Роби Уилямс. Ми хареса. Това е моята любима фотография. Тя е по-разпознаваема. Това е човек, който много обича руска водка. Ходи веднъж годината в Сибир на лов. Да, живее сам с някои приятели. Жюлет Здраво, руска водка. Това е китариста и певец на Металика и основен човек там, Джеймс Хетфилд. Лично преживяване имаш ли с световно известен дали? Рок-музикант. Де да има? Лично преживяване с много известна рок-звезда. Когато съм бил на първия концерт на групата Хат едно време. Кога е било това? Съм била малка, не знам. По времето, когато Верди пише първото си произведение. Не, беше по Соци, беше в дискотека Ритъм и забиваха Хат, тъй като на барабаниста Юри Коцев, брат му Любо Коцев ми беше класен ръководител и той ми отвори на групата Хат.